Здравейте, здравейте, драги гости, тук в ДКС Варна, както и вие, уважаеми зрители. Малко се забавихме, тук даже имаше една дама, която отброяваше 4, 3, 2 и добре, че беше тя, че да ми отброява, защото аз въобще нямах представа. И в един момент, бам, 0-0, обаче нещата не тръгват и аз такъв гледам. Разчитам тя да ми даде някакъв знак, че нещо се случва, обаче реално трябваше да се обърна. В крайна сметка, да, случват се такива неща. Имайте в предвид, че от тук нататък нещата ще стават супер интересни, защото идва време за Hardware Talks или по-скоро разговори и размисли и страсти между едни титани на българския YouTube, hardware, компоненти, вие много добре ги знаете. Време е да посрещнем тук на сцената господин Дон Брутар, господин Тариус, господин Ванката от Сетаплан и Янко от Bulgarian Tech Channel, но не на последно място, господин Тенкс, който знаете, че освен, че играе страшни игри, освен, че прави много готини влогове, всъщност е и доста компетентен на тема хардуер. Затова добре дошли, господа. Аз ще връча микрофона на Коцето. Е така, тук може да заповядате. Аплодисменти за тях. Наистина много готини хора. Направо клокнах се покрай вас, бе, пичове. Казвам ви го честно. Така, сега, аз ви завещаваме тази турба, господа. Вътре има мишчица TT Sports Iris и ви съветвам да се насочите към първия ред. Така. Друго не искам да ви кажа. Желая ви приятни разговори, размисли и страсти. Надявам се да си поговорим малко за... Всъщност, господин Брутар, как ще тръгнем? Каква ще е темата, по която, наклона по който ще се пуснете? Аз вчера питах Ванката, така? Докато беше в едно... Страхотен момент от цели Евалата. Един момент, в който той така беше в напълно съзнание. Вие бяхте около него. Много ясно. Абсолютно. Много така бяхте. Отявлено беше добре. За какво си говорим? Той вика, какво откажеш? Това не е добре. Никога не е добре. Палко по-рано питам Коцата, викам Коцка, за какво си говоря на Hardware Talks? Брат, аз съм готов за какво откажеш, разбираш. Няма никаква ли. Викам му на Янко. Усещам, че се отдалечаваме от хардуера. Така. Викам му на Янко, за какво ще кажеш? Тръгни там, ви кажеш, сключай, за какво откажеш. И питам Тариуса, каквото вика са решили другите. така че, примерно. Сега, да, обаче преди това да раздадем една мишица. Точно така. Какво ще кажеш? Това е мишица, която тя вчера не успяхте ви да я... Не можаха да я познаят. Не можаха да я познаят. Ние успяхме, често казано. Да. Навихме от 4 човека 3, че една клавиатура беше мембранна, тя беше механична. Аз съм доволен. Така че тази мишка трябва да я раздадем, защото така е писано. Абсолютно. А и мишката е много хубава. Имайте в предвид. В смисъл, наистина формата е окей. Удобно, сензорът е малко старомоден, но в крайна сметка няма да ви направи никакъв проблем. Да. Така, оставам на вас, господа, Добре. да си говорите. Трябва да засегнете някакви екзистенциални проблеми в света на хардуера. И разбира се, да забавлявате не само нашите гости, но и нашите зрители. Коце, връчвам ти микрофоня. Кочка, дай го е тук от тази страна да има на микрофонче. Аз на Янко ще го дам. Да, на Янко дай. Защото той е най-мълчаливия. Нека да тръгне някакъв разговор. Сега, ние тръгваме да си говорим, а пък като сетим някъде нещо, питане, това, онова, ще раздадем мишката. Сега машина има един микрофон, който е пред вас, който има желание да зададе въпрос на който и да е. Абсолютно на който и да е. Или по някаква тема. Един пич при малко ме пита, може да говорим за въздушни, дали ноктува въздушно е по-добро от водно. Каквото имате, което е хардуер, го задайте като въпроси, ако е към някой директно, той ще си даде мнението. Първо да благодарим на Коцето, че дебютира на Hardware Talks. Дайте ни аплодисменти за господин Тенкс. Винаги готов, позитивен човека, който издържа да е с шлем 2 дни Евала, за което. Ние вече така като стари кучета. На Иван да му кажеш старо куче е малко, нали? Смисъл в стари кучета. Сега. Аз ви предлагам да почнем от това, което ще предстои буквално след 2 дни е едното, 3 дни е другото. 2 дни е лаунча на AMD видеокартите и буквално след това, по една изключена случайност, ще е забавения лаунч на 3070. Да почнем от 3070, защото има последна информация там.
Сега, големия въпрос към Nvidia, сега спусна и телефона да гледам, големия въпрос към Nvidia беше дали те ще се усерат така хубаво с лаунча, както го направих с 3080. До момента информацията е спорна. Азиатците казват, ние имаме карти, няма да е зле като 3080. Европейците, визирам големите европейски ритейл партньори, немски, френски, английски и North Europe, така да го наречем, Северна Европа, казват, ние нямаме карти за лаунча, бройките са лимитирани. Отваряме една скоба. Тази карта се очаква да е на цена в България между 1200 и 1350 и 1400 лева, зависи нали от модел. Ако го обърнем в евро пари, нещата стават още по-лесни за европеец. Той просто отива до магазина и си взема една видеокарта, имайки предвид с какви доходи говорим. Та дайте вашите предвиждания, да почнем от Янко. Как ще е лаунча на 3070 според тебе? Ще има ли карти? Нали, може да го кажеш световно и в България, да направиш... Или отново ще имаме така наречения лаунч на хартия. Аз пускам часа да гледам, да. Виж сега, понеже позицията на Nvidia е силно изчаквателна от един месец насам. Силно изчаквателна и заради мен според мен тази ситуация, която е с наличностите на видеокартите, е управлявана. Не е случайна липсата на карти, просто според мен цената на картите в момента не е изгодна за Nvidia и затова те се стремят да поддържат минимални количества. Все едно я има, ама не. По-скоро се чака лаунча на AMD и тогава вече да се види какво се прави с цени, дали ще има нови карти, дали ще са нови 20 гигабайтови, 16 и така нататък. Във втори ред на мисли и според мен и за 3070 ще е малко такава изчеквателна позицията, защото за един ден разлика няма да се реагира. Тоест Paper Launch в началото с идеята, че чакаме AMD. Така ли да го резюмирам? Тъй като разликата е един ден, очаквам в момента, в който AMD покажат нещо, да има промяна относно това, което се лаунчва като цени на 3070, да има корекция. Добре. В последния момент. Веднага ви давам мнение от Спондайк от чата. Ще има карти, забавяха ги нарочно да организират наличности. Няма да е Paper Launch. Ванка, ти какво мислиш? Paper Launch, не Paper Launch? Изчеквателна позиция? Човек, ние сме в България, тук лаунч няма да има. Няма да има лаунч. Ще ги видим на снимки и при ревюъри. Това е. Да. Ти знаеш, ти ще имаш ли карта за лаунч? 3070? Не. Няма да имаш карта. Никой не ми е казал, че ще имам карта за лаунч 3070. Казали са ми, като дойдат в България, тогава ще дадем. Бе, може и да имаш, знам ли? Ще се разберем. Добре. Подкупи пусках тук. Добре. Добре. Микрофона на ухото може да си го сложи. Тотално не те разбрах какво кажеш. Да. Тариусче? Значи има доста спекулации относно лаунча на 3070, защото все пак то няма да е с GDDR6X паметта, то ще е с обикновената. Някой казва, че самата GDDR6X памет я нямат много в наличност, затова и 3080 и 3090 ги няма, но това няма да се случи при 3070. Въпросът е, че ако всъщност проблема е в производствения процес и Samsung не могат да насмогнат както TSMC правиха чиповете, тогава може да изпитаме същия проблем. Затова и Nvidia по-рано казаха, че 2021 Ампер минава и на 7 нанометрова технология на TSMC. Ти ще имаш ли карта за лаунча? Да. Ще имаш карта за лаунча. А драйвер ще имаш ли? Това предстои да разберем. Да. Защото там е спорно. Там е интересна историята. Казвам, че Янко си държеше микрофона далече от устата. Да, малко за да може да се чуя. Аз просто гледам веднага какво ни казват. Сега, още нещо от чата, преди да дам думата и на Коцето. Последните слухове са, че имат чипове и то доста от GDDR6X, а по-скоро 8 нанометра процеса на Samsung е проблема. Тук визираме за проблема за 3080, който днеска няма говорим за тази карта, защото е там, каквото се говори. Коце, към тебе да го, нали, малко да го променим. Мислиш ли, защото ти човек, който сега обмисля апгрейд, беше се насочил към 3090, излезе, разочарова се като мене от нещата.
Мислиш, че хората, които чакат 3080, ще скочат на 3070? Или мислиш, че AMD в сряда, с тебе ще го коментирам директно от студиото, веднага ще обърнат мнението и AMD за първи път така ще дадат с някакъв много сериозен продукт? Какво мислиш ти като така чист потребителче, който играе много игри, мисля, че най-много от всички ни, които са в момента на сцената и така много така от гейминг гледна точка може да го кажеш? Ами, аз мисля, че едва ли ще слезнат на 3070, ако са очаквали 3080, но по-скоро ще видят какво ще предложат и AMD. Тъй като според мен в момента, това, което обсъдихме с точно проблемите с наличностите, е най-важното нещо. Значи ти не мога да рекламираш нещо и да кажеш това е супер яко, това върви така и така и така, обаче не мога да си го купиш. В смисъл, адски неадекватно е и според мен хората, ето ние повечето тук сме фенове на Nvidia, примерно, но ако хората не са чак толкова целенасочени към конкретен бранд и ако AMD изкарат нещо, което е адекватно, никой според мен няма да се замисли да чака бройки от 3080 или от 3070, вече в зависимост как ще излезне 3070-ката, ми ще се хвърлят на AMD-то. Значи AMD имаха проблеми с драйверите много години, оправиха този проблем и сега ако доставят и качествена видеокарта, според мен хората ще се обърнат. Според мен важният момент тук е наличността. Ако те имат наличност, според мен ще се и нали, естествено, ако картите са окей, ще се справят доста добре. Ти готов ли си да минеш на AMD видеокарта? Бидейки фен, това е тънък въпрос, бидейки фен толкова години, мисля, че си говорихме с тебе от кога да си на Nvidia и на Intel платформа, но сега говорим за видеокартите. Ти готов ли си? Тоест, ако в сряда AMD извадят, което поне до момента, и това ще го коментираме, видеокарта, която в 4K се представя по-добре от 3080 и има наличност, ти готов ли си да скочиш или все още ще кажеш? Да. Значи, съвсем честно ти казвам, за процесорите буквално даже с единия крак съм скочил. Да. За видеокартите някакси не го усещам още, но може би, защото не знаем толкова много. Това, което показаха по време на обявяването на новите процесори, беше крайно незадоволително за мен, нали, говоря за видеокартите и искам да видя нещо много по-детайлно, но ако нещата са окей, защо не? Крайна сметка. Добре, моето мнение е, че ние не трябва да се ограничаваме от... Значи аз съм фен на AMD, цял живот ще ме погребат с AMD видеокарта. Или обратното. Според мен трябва да търсиме за парите, които си даваме, да получаваме най-доброто и ако AMD предоставят по-добра възможност, с най-голямо удоволствие бих си взел тяхна карта. Защо не? Добре, така. Айде, че е в Тариус микрофона. Тариус, че ти лично за мен цъкаш много, в смисъл играеш. Да. Аз бих казал, че нали, Nvidia, т.е. AMD се рекламира, че има така наречения Zero Day драйвер, т.е. още преди играта да изляза, вече драйвер е готов. Nvidia нали, се рекламира като гейминг реди, но всички знаем за лоча на 3080 и проблема. Ти готов ли си реално да минеш на... В смисъл, в сряда идва, излизат резултатите и ти кажеш, това е новата ми карта. Значи през годините съм ползвал и AMD видеокарти, и Nvidia видеокарти. Тествал съм ги и двете, както и на Nvidia драйверите, така и на AMD. Имал съм разочарования и от двете марки. Така че до сега в момента аз никога не съм си купувал карта на лаунч. Винаги съм чакал. И ти даден продукт да се докаже на пазара дали всъщност той е качествен и предлага това, за което се говори. Защото всички знаем, че маркетинга по някой път е нещо доста подвеждащо. Относно картите на AMD, в момента лично на мен Big Navi ми изглежда като нещо като старта, когато беше при процесорите възхода на Ryzen. Излязаха първото поколение, бяха доста бъгави, имаше проблеми с даната, с биосите и така нататък. Излезе второ поколение, бяха много по-добри от първото. 50 няколко процента IPS-а мисля, че стигна да, от сега вече имаме трета и 5000-та серия на Ryzen, където вече самата платформа е озряла, така да се каже. И човек спокойно може да си каже, да, това нещо вече наистина се струва и преспокойно може да мини към него. Според мен това с видеокартите е старта и има още какво да се види, докато това нещо озрее. Добре, сега към ванката веднага. Дашец,
слухове буквално от вчера. Няколко сайта са пуснали, че 6800 XT видеокарта. Сега, нали, не е ясно още какво ще е финалното наименование. Отварям скобата, може и да е, дали. Но 6800 XT картата, която реално е конкурент на 3080, по последни слухове ще е по-добра в 4K от 3080. Това е много силно казано. Ти какво очакваш? Какво си чул, чел, мислиш по темата? Янко ще го питам, да същия въпрос. Аз не очаквам нищо преди да видя, но ако е така, супер. Ако не е така, мен не ме бърка. По принцип, наскоро гледах едно проучване на Hardware Unboxed, ако не се лъжа, Да. където те установиха, че проблема с 3080 и 3090 не е в това, че те са по-бавни или че перформанса не е това, което показаха Nvidia, просто скейлинга в резолюцията, като даунскейлвате, т.е. от 4K към 1080p, е нищожен. Тоест, начинът по който работи самата карта не позволява ваденето на повече FPS при по-ниската резолюция спрямо процента, в сравнение с процента, който е скейлинга на 20-та серия. Тоест, различно е. Да. А що се отнася дали е по-добра или не и това, което преди малко коментирахте, кой е фен на AMD, кой е фен на Nvidia, аз не съм фен на марка. Това е все едно, аз съм фен на Assassin's Creed, обаче не съм фен на Ubisoft. Мене ме бърка. Аз не съм фен на марка, аз съм фен на продукт. И много хубаво казано. Това е смисъл. За мен лично една видеокарта не се спира до там колко перформанс вади, колко FPS вади в игрите, защото на мен ми трябват други неща. Аз примерно рендървам. Може и да стримвам. RTX Voice, CUDA Acceleration, понеже работя с Adobe продукти. Това е важно за мен. Затова ще си купя карта Nvidia в случая. Ако имам компютър, с който само играя и имам втори компютър за стрим и обработка, да. Ако картата на AMD е по-добра, в него ще сложа карта на AMD. Тоест ти говориш за тези екстри, които Nvidia така все повече се опитва да... Нали, и те реално и това го рекламираха, нали, те екстри, които ти вземаш с една видеокарта. Тоест ние гледаме като видеокарта. Видеокарта, ми гледаш видеокарта, какво получаваш отзад, зад нея като продукт. Янко, ти дали... да я финишираш така темата? Значи ви сега, що се отнася до това за покупката на карта, всички сме на мнението, че е по-добре да видим някакви ревюта реални. Реални от хора, които са независими, не да им е казано тази карта ще я тестваш с тази игра, в тия настройки и така нататък. Нещо, което да е по-реално. Ние тук всичките се опитваме да правим точно такива реални тестове. Ако успеем да пипнем бройки, ще е хубаво, за да видим нещата как се случват наистина. 4K малко е мираж за мене. Ако на AMD картата се справят достатъчно добре в 2K, ще е топ. Интересно е да видим, защото това ще е първи продукт на AMD с RTX. Как ще се справи с Ray Tracing. Другото, което е, че Nvidia един месец работят в полза на цената на AMD. И ако AMD в момента пуснат карта и я има налична, могат да си позволят и по-висока цена от 3080 и ще се купува, защото ще я има. Това, което създадоха Nvidia последния месец, е само в полза единствено на AMD. Тази объркана ситуация. Истината е, че аз така малко така като поне... крайно време беше. След това да го щупиш на удриш чука и на слука, да. Така. Сега, истината е, Янко, това, което аз имам като информация директна от AMD, и то по-скоро идва от Asus, нали, като информация, че ще имаме отново така че limited supply. Карти ще има, но ще бъдат малко. В смисъл, малко ще бъдат картите. Това нещо ти поръчваш, това, което и с Ники си говорим, поздрави на Ники Прокопиев. Това, което си говорим и с Ники, че ти пишеш, че искаш 500 карти, защото те ще ти дадат 5. Това е истината. В смисъл, това е абсолютно не е майтап. Така че да, ще има карти, но те ще бъдат страхотно лимитирани. Но аз това, което каза Тариус, за да приключим темата, е, че аз никога не бих си взел карта при първия, когато излезе. В смисъл, бих изчакал един месец. Най-малкото и с 3080 знаем проблема, който се успя да се докопа, после почна да страда. Сега кондензатор ли бяха, драйвер ли беше, майче било драйвер, това няма значение кой как да го знае, върнаха са карти и така нататък, така че наистина да се изчака. Сега аз ще хвъркам една друга тема,
коцката ще е първия, който да даде. Новия стандарт PCI 4.0 е M2 NVMe SSD. Тоест, нали, много. Има ли смисъл то? Реално, първо, има ли смисъл за теб лично? Има ли смисъл за гейминг? И третия смисъл е, не е ли изпреварил много времето си? Тоест ти в момента вземаш нещо, което някакси като рейтрейсинга, нали? Ще стане нататък. Ами, да, в смисъл, първо в игрите, колко бързо се пренасят данните, не оказва влияние на FPS-а, така че за това няма значение. За мен най-важното реално е как се представя в игрите. Щом там няма плюс, значи няма особено значение. Технологията е окей, ако има някой нужда да прехвърля огромни количества данни и иска това да се случва супер бързо, ще си вземе. Но аз не мисля, че към момента изобщо има смисъл. Той ако ти е крайно наложително да имаш такива скорости и такива неща, ти ще си го купиш. Мисля, че за обикновения потребител не е особено нужно това нещо изобщо. А реално, защото си говорим за, окей, в един ще имаш 3000 до 3500 скорост на четене и писане, нали говорим за Samsung и така няколко модела. В другия ще говорим за скорости 5-6 хиляди. И в двата случая игрите вече не са оптимизирани за това нещо. В кой случай ти го препоръчаш обаче да се направи една инвестиция в 900 и примерно Samsung в момента 980, те закъсняха, вече доста други компании имат такъв тип Gen 4 реално диск. В кои случай ти би препоръчал? Т.е. когато ти би казал, че е смислено да си вземе такъв диск? И има ли такъв случай изобщо, реално? Може би хората, които се занимават с някакви видеообработки, искат да прехвърлят някакви много големи файлове, с някакви много големи резолюции. Според мен е супер индивидуално. В смисъл, на много малко хора би им потребвало нещо такова. Но поне това е моето мнение. Не мисля, че наистина излиза прекалено някакси ново нещо, няма чак такава нужда от него. Не е да изпитваме някаква нужда да кажеш и те, обикновените SSD-та, са си супер адекватни, че те ни предоставят вече, нали, аз спомням, като излезнаха първите SSD-та, бяха по 500 мегабайта в секунда четене, нали, и писане малко по-малко. Те са лимитирани реално заради кабелчета. Да, точно така, заради SATA 3. Да, идеята е, че и до ден днешен ти можеш да си вършиш всичките неща с тия. Смисъл, да си, примерно, игрите да ти зареждат по-бързо, да си копираш големи файлове, нали, не огромни, с достатъчно адекватна бързина. Според мен няма някаква чак такава нужда. Добре. Янко, ти какво ще кажеш? Трябва да изчакаме малко, за да видим какъв е смисъл. Защо? Значи, обявената технология на NVIDIA, която да позволи директна комуникация на видеокарта с хард диск. Да. Тя е в отговор на технологията, която се използва в конзолите на AMD по същата схема. Де-факто, когато тази технология започне да се ползва от създателите на игри, да могат самата игра да се възползва от тази технология, тогава ще се усети буста от NVMe. Тоест ти визираш технологията, която реално изключва процесора, нали? Точно така, директно връзката точно между... така. Добре. Защото в момента, както са структурирани нещата, буста е почти никакъв. Някакви там 0,2, 5, една секунда, което е по дяволите. И това е само при лоудинга на сцените. Докато технологията, която е за директно четене директна комуникация между видеокартата и SSD-то, тя ще дава буст и според мен и в самия гейминг. Ще си зареждат текстури, които и трябват по време на играта, без да минават през процесора и така нататък. Това там ще се усети според мен, но това ще го видим след няколко месеца, когато излезат конзолите, когато се появят видеокартите на AMD, да видим те какво са направили в тази насока с тази комуникация и да видим налични видеокарти на NVIDIA и игрите как се възползват от тази технология изобщо. И реално те кои игри могат да се, защото нали, да бъдат написани за... Но след като вече конзолния пазар ще има тази технология, производителите на игри ще са заинтересовани да я използват. Добре. И ще се отрази в игрите в PC гейминга. Добре, към Ванката въпрос. Даче тук гледам от чата хората какво коментират и пишат. Мнението в чата е, че 1085 ще остане още 1-2 години мейнстрима в България. Твоето мнение какво е? Нали, изхождаме от там, че в Германия, гледайки какви видеокарти са купувани за последната година, там вече 2K е стандарт. Кога ще влезе 2K стандарт в България, според тебе?
Значи да влезе означава повече хора да играят на 2К спрямо другите. Като средната работна заплата стане 2000 лев. Тогава ще стане мейнстрим. Тоест, реално... Човек, сега, окей, в Германия, нали, те са пример в момента, но там начинът на живот е много по-различен, плюс това на техните цени са в евро и заплатите им са в евро. Докато тук ние плащаме едва ли не 2 пъти на това, което те плащат. Спрямо нашите заплати, които в единици са по-ниски. Не говорим за валути, единици. И докато гейминга е начин да се развличаме и не е нужда, т.е. нямаме нужда да инвестираме в Max Level монитор, Max Level компютър, ние нямаме нужда от по-висока резолюция. Хората си играят casual игри масово. Колко са про-плеерите и стримерите в България? Говоря на про-левел, които като кодство от 2К им трябва да рескелнат на Full HD, че не могат да си пуснат стрима и нали. Да. Това е много хубаво. Да, окей, резолюцията се качва, качеството се качва, но все пак това е ентертеймент. Това е развлекателната област. Докато нашия начин на живот и средностатистическа заплата, нали, все пак за едно домакинство знаем колко е нужно да се поддържа. Аз го разбрах последния един месец. Не е много готино. Нали? Да. Не. И няма как ние да си позволяваме, примерно, да апгрейдваме компютъра за 2000 лева през 2 години, примерно. Защото технологиите се развиват. Масово все още най-продаваните конфигурации са за 1080p и ще продължават да бъдат такива. Добре. Тоест, 1080p ще е още поне 4-5 години масов стандарт в България. Нали така, Даша, ако мога така да... Вие като варненец почти така живееш в Ориндж Каунти на Варна, бъдеш кмет на Долище. Какво ще кажа? Човек, който е известен с това, че чука много пържоле. Така. Какво мислиш? Мислиш като ванката или така ти? Да, аз съм на същото мнение поради проста причина, че много от хората, които ми пишат за конфигурации, те ми пишат за конфигурации от към бюджет около 1000 лева и като ги питам какво използват за монитор или въобще възнамеряват ли да си купуват монитор, прекалено голям е процента, които използват монитори, които са 720p, даже такива, които са 1280 на 1024. Говорим за старите 4 към 3 монитори. Даже не са 16 към 9 резолюция. Което определено ме навежда на мисълта, че Full HD-то ще продължава още доста дълго време. И като се има преди, че в момента ще излизат монитори, които са над 360 Hz на Full HD, предполагам, ще има още доста време, където Full HD-то ще е мейнстрим и според мен тук вече и производителите на видеокарти ще трябва малко да си поиграят повече върху самите видеокарти, защото, както и Ванката каза за скейлинга на 300 серия, на 3000 серия на Nvidia, той е наистина ужасен в Full HD и в момента която и 3000 карта аз да съм тествал, те в Full HD са отвратителни. Те се представят много по-зле, отколкото 2000 серия на Nvidia и това всъщност е много тежко. Даже в един от стримовете си Доктор Disrespect, тъй като той играе на Full HD монитор на много висока частота, когато се сложи новата видеокарта на Nvidia и стрима му беше критичен. Той нон-стоп имаше стътъри, хвърли я и си сложи 2080 Ti. И просто... Аз съм го изтървал, но трябва. Той сигурно да го е изиграл. Тежък случай, общо взето. И това трябва да направят компаниите в момента, да се нагодят по някакъв начин и на по-ниските резолюции, защото наистина това с 8K Ready нямаше смисъл, защото първо няма такива монитори. Има само телевизори и те струват... Но веднага имаме въпрос от Мастер Булчета, който се чуде мнение. Дали ще очакваме 8K гейминг скоро? Не. Тарос каза, 8K гейминг. Не, стига. Чакайте сега, значи, това, че на лайна са му подарили 8K монитор, телевизор или там, добре, платил си го е, да. И имаше 6 реклами, докато това видео течеше. Платил си го е, наистина, да? Да. Абсурдно е, човек. Изобщо аз скоро, какво че скоро? Не. Аз скоро абсолютно... и магистралата София-Варна ще е готова скоро. Аз абсолютно подкрепям Тариус с неговите думи. Абсолютно много голям процент от хората, с които и аз комуникирам, дори все още не са минали на Full HD. Хората се замислят за смяна на конфигурацията, но си карат с монитори от преди 5, 6, 7 години дори.
тъй като някакси много от хората изобщо не възприемат монитора като част от целия сетъп. Мисля, те инвестират, искат, нали, примерно да си купят нещо по-ново, но никой не се замисли за мониторите. И аз действително, това, което спомена Тариуса, и аз много пъти ми се е случвало, питам ги и аз не обръщам внимание на резолюцията, но в един момент усещам, че те нещата отиват на там. Питам, ти на каква резолюция играеш? И действително има хора, които си играят на по-ниски резолюции. Според мен 1080p и не само заради това ще се задържи дълго време, просто защото ще станат и все по-достъпни конфигурациите, които да подкарват достатъчно добре игрите на 1080p и ти реално няма да има нужда да инвестираш някаква по-голяма сума, за да играеш най-новите игри на 1080p. За тази цел обаче точно трябва да се оправят и всички. В смисъл, това, което каза за 8K гейминг, това беше само маркетинг за мен. В смисъл, тъй като ти като сравниш 3080 и 3090 на 4K, тя разликата е 15% примерно, а ти даваш два пъти и повече пари за 3090. Да. Така че, да, аз мисля, че 1080p определено ще си седи доста време. Добре, Янко, един въпрос ти давам. Алекс Торлашка, поздрави на Алекс и на Видин. Дали Nvidia няма никаква информация, че новите 6900 XT на AMD ще са по техния перформанс и затова да отменят 20 гигабайта версията на 3080? Тоест, дали един вид Nvidia не са разбрали, че ако лаунчнат 20 гигабайта си версия, ще бъдат по-надолу 69 много неща. Значи това... Мнение, тук за мнение говорим. С слухове за момента, за мен все още са слухове това, както че ще има 3080 20 гигабайтова версия, както па ще е отменена и така нататък. Nvidia има шпионаж, това е безспорно. Те много добре знаят горе-долу как се движат нещата в AMD, сам не са на 100% сигурни, но затова и няколко пъти го казах, че Nvidia ги е страх. Сами виждаме ситуацията как се развива, която говори леко за паник мод. Дали реално ще бъде отменена 3080 20 гигабайтова версия? Дали ще се появи версия с повече RAM? Малко е трудно, но очаквам AMD-то да е около производителността на 3080, плюс-минус 5%. Да се движи в различните заглавия. В някои заглавия да дава малко отгоре, в други малко отдолу. Много е трудно да се прецени сега само по ликове, защото ликовете говорят за едни честоти на ядрата на тия видеокарти от порядъка на 2.2, 2.3, 2.4. Видяхме, Nvidia-та се спънаха. Също така много пъти съм казал, че само честотата като не е фактор. Видеокарта е комплексен елемент, зависи от скорост на памет и шини и така нататък. Така че грубата честота на ядрото не е толкова важна. Но нека да видим как се справят шеста генерация на AMD и тогава ще видим отговора на Nvidia. Трудно е за прогнозиране. Добре. Да, то реално се е мнение. Ванка, ти нещо, което между другото буквално вчера е излязло като информация. Мислиш ли, въпрос от Лилбути, че Nvidia подготвят някаква междинна карта между 3070, и, която още не е излязла, но нали те я подготвят, и 3080, нещо от рода на 3070 Ti, с което така да е орязана версия на 3080. Мислиш, че 3070 Ti, която да е примерно с повече гигабайти, реално, с 12. Някаква... Има ли смисъл? Тази година, реално. Дали мислиш, че не е въпрос от чата просто. Твое мнение, реално. Отговор на въпроса с въпрос. Има ли нужда от междинна карта? Да, има ли нужда, реално, да. Ти плащаш реално 400 лева, които са ти грубо 25% от цената на 3070, и си имаш 3080. Значи няма смисъл. Според мен няма смисъл и в момента поне нямат смисъл да го направят. Ако в един момент наистина се окаже, че за 4K, както рекламират тия карти, VRAM-а на 3070 не е достатъчен, да, може и да ще пуснат някаква апгрейдната версия, както направих с 2060 Super, сложиха и още 2 гигабайта VRAM, нали, така нататък. Може да стане нещо такова, но все пак не сме видяли какво може да прави 3070. Нека изчакаме да видим къде точно слиза, дали бие 2080 Ti,
Ще го видим, да, защото Да. имаше и ликове, където реално беше показана по-ниско от 2080, ако се има една снимка там от някакъв митинг. Сега дали ще е така? Дори да е по-ниско от 2080, човек, тя е на по-малко от половината от цената на 2080. Да, тя реално е на... Да, точно така, по-малко. Сега, Тарушче, въпреки всичко, Лилбо ти казват нещо, което аз мисля абсолютно, и тук ще искам всеки да си даде мнението, много хубаво го е казал. Каза така, Ванка, голяма част от хората са просто консуматори. Много хора си купуват даден продукт не защото чак толкова имат нужда от него, а просто защото е добър. Пример, човек, който ще си вземе 3080, но реално 3070 би му свършила същата работа за неговите нужди, защото примерно играе само на Full HD. Тоест, до каква степен реално хората наистина си използват хардуера? Това е така да ти го парифразирам въпрос. Говорим за настолни, защото в лаптопите там е бедствие, в смисъл, както ги там правят. Е критична ситуация. Да, така че говоря в реално... Сега, това е долу-горе същото, като да си купиш дъно за 1200 лева, като дъно за 400 лева ще свърши същата работа. Просто защото ти няма да използваш огромна част от потенциала му. Познавам такъв човек, нали, Слави, той дъното му, което е на ROG-то, той използва 5% от него, от способностите му. Да. Общо взето, ако си вземеш 3080 за Full HD, ти ще я върнеш, защото не можеш да играеш на Full HD с нея. Не, просто си го представя как е забил 2 USB и отзад има 22 още. Добре. Общо взето, хората малко по малко ще го осъзнаят. Аз имам и един приятел, който иска да му прави сега конфигурация. Вика, искам да ме изкара дълго време. Бюджет около 4000 лева. В същото време монитора му е 10 годишен Dell Full HD на 60 Hz. И аз му казвам, ти в момента, в който вържиш компютъра с монитора и започнеш да играеш с тия 60 Hz, ти ако не го заключиш на 60 Hz, буквално героите ти ще се телепортират по екрана. Защото аз съм го правил този номер и ти виждаш как, ако играеш League of Legends или някаква такава игра, буквално героят ти се телепортира от единия край на екрана до другия, като му дадеш да се мръдни просто. Защото има такова разминаване между видеокартата и монитора, и се получава абсолютна трагедия в картината. И точно това е, че в момента една технология изпреварва страшно много другата и хората много трудно могат да намерят баланса, който всъщност е много важен и е нужен, когато си правиш някаква настолна конфигурация. Добре. Коце, ти колко човека, мисля, че е нормално хората да правят overkill, като си вземат компютър? Нали, да не използват, както каза Нотариус, и половината от това, което имат. Или пък да направят, да вземат 3080 и да играят на Full HD, само защото след 2-3 години те не искат да апгрейдват. Реално, имаш ли, какво е твоето мнение? Ти все пак с много фенове имаш, коментираш постоянно, питате, отговаряш им. Какво е твоето мнение? Според мен зависи от бюджета на човека и по-скоро неговите финансови възможности. Има хора, които имат големи възможности, дори не ги интересува какво толкова купуват, искат да купят най-мощното. Има хора пък, които нямат толкова възможности и сядат, почват да четат, проучват максимално добре кое може да се представи и си купуват за парите си най-доброто. Има и трети вид хора, които са някъде по средата. Може да дам малко повече, ама какво ще ми даде, но не ме интересува чак толкова. Примерно, искам някаква игра да ми върви на еди колко си FPS. И това окей ли е, давам тия пари. Аз, примерно, като правя тези текст стримовете с разни лаптопи, това много често водиме някаква такава дискусия. Идва човек и казва, виж, аз нищо не разбирам, тия процесори, тия числа там, които ги обсъждате, нищо не ми говорят. Аз искам, примерно, Metro Exodus да ми върви на 90 FPS и кажи ми колко пари и купувам. Та, според мен, понеже се размих доста в отговора си, според мен зависи наистина от самия човек и бюджета, с който той разполага. Това е така по-накратко. Добре. Янко, ти като един прагматик, историк, мисля, че хората оверкилват
или по-скоро обратното, твоето мнение? Значи аз съм съгласен с Коцето, че хората, които нямат лимит на средствата, те искат топ автотоп, няма значение колко струва и ще си го вземат. Аз говоря, те са ясни, говоря масово от другите. В смисъл, мисля, че хората си купат. Тоест, дали имаме в момента, живеем в време, в което хората прекалено много инвестират в хардуер? Мога да ти отговоря за въпрос. Що се появихме ние? Така, защото се опитваме... ние? Защото се опитваме само да не изчезнем. Защото се опитваме да дадем на хората правото на информиран избор. Защото много от хората не знаят какво искат. Масово хората, все още повечето от тях си представят конфигурирането на един компютър, като в супермаркета количката, едно мляко, 2 хляба, пакет захар и на касата. Не е така. Тези, които ни... Ама не е така, ама в Швеция е така. Купува си, аз съм бил в магазин като Метро, в който ходиш като змия и отиваш на каса, вземаш една рам памет, едно дънце, това и пазаруваш точно по този начин, човек. Ама те и тук се опитаха мултидрама, нали, наприха такъв тип магазини, ама не става. Аз бях шокиран, човек, това като го видях, и това е една от най-успешните вериги в Швеция. Точно пазаруваш като на змия и си купуваш точно като кашкавал, сирене, само че хардуер, разбираш? Така, опитваме се да обясним на хората и когато някой ни попита за конфигурация, в повечето случаи остават изненадани от това колко въпроси задаваме, които са съпътващи. Точно, за да придобиеме реална представа от какво има нужда човека и да похарчиме по най-оптималния начин неговите пари. От години аз вода спорове дори с познати. Дошъл съм и имаме 1000 лева да ги похарча, дай да ги похарча. Що ще ги похарчиш? Какво не ти стига в този компютър, защо да ги похарчиш тия пари? Няма проблем, ще ги похарча. Като ти ги похарча, аз ще взема процент. Като не ти ги похарча, няма да взема процент. В моя щърпа да не ти ги похарча. Но аз искам ти да си доволен. Ти да си максимално доволен, за да се върнеш следващия път при мен. И това се опитваме да направим. Да дадем на хората шанса да имат максимално информиран избор. Да кажат какво ще играят, на какъв монитор, какъв тип заглавия, за да можеш да прецениш ти от какъв процесор, евентуално бюджет, защото в много случаи то е лимитиран, и според бюджета да му подбереш най-оптималния вариант от неща, така че да е максимално доволен за максимално дълго време. Сега схемата, ама аз искам да купа един компютър, който да не пипам 10 години, не работи. Не работи. Време вече не работи. Значи това го играем от времето, когато се появи слайда във видеокартите, още тогава имах познати, ще си купа слайда, защото ще сложа след 2 години втора видеокарта. Аре, няма нужда. Никой не служи. Ето след 2 години те повече видеокарти ги няма. Така беше идеята, просто те ги няма. Такава беше AMD, нали, помниш ли? Излиза доктор Ли Су на CES Las Vegas, революция, Radeon 7, 6 месеца по-късно картата е End of Life. Смисъл, човек. Това беше скандал. Хората, не веднъж сме говорили, ама ще взема 1200 ватово захранване. За какво? Може би някога ще сложа 4-30-80-ки. Няма да ги сложиш. Няма да ги сложиш. Да. И какво? Даваш едни пари за едно нещо, което не го ползваш, все едно си го сложил туршия в буркана. Добре. И след 4 години се е развалил и си изхвърлил. И веднага продължавам темата и специално към Адаша. Overkill или RGB в машините? Аре, специално тебе те питам. Точно тебе. Защото Янко ми е ясно само за RGB ще ти кажа. Вчера не помня кой ми го беше разправил. Пича 3080 с 650 ватт захранване. Има 3 вентилатора в кутията. Няма проблем. Всичко е вързано, слага карта, пали, завърта вентилаторите и гаси. Обаче, изключва 3 вентилатора отпред, които са с RGB. Пали, компютъра тръгва без никакъв проблем. Няма overkill RGB, човек. Това е дизайн. Това е все едно да си боядисваш колата. Как някои хора се слагат лепенки по колата и я пращат на боядисване, да я фолират. Имам познати, които правят прахово боядисване в София за сервиза за асансьори. Да. Това е газария. Винаги е било газария. Не е нещо, от което ти имаш нужда. Ма overkill ли е за тебе? Много интересен въпрос. В смисъл, при положение, че ти в твоите видеа има поне 16,7 милиона цвята, къде се виждат от всякъде. И винаги има нещо голо, ама за това няма сега си говорим, но в принципите ми. Не е overkill, човек. Кой каквото му харесва? Да. Що не? Някои кефи да имат електриково жълти джанти на BMW-то, дето на 30 години, братле. Да, няма проблем. Сега, кой каквото го кефи? Коци ти?
И аз съм на същото мнение. В смисъл, ако те кефи, по-си цялата къща си я закичиш с RGB. Ако не те кефи, не го правиш. В смисъл, въпрос на вкус. Не е нещо, което да променя по никакъв начин производителността, така че. И ти се кефиш на RGB. Ами да ти кажа, в началото не ми харесваше, но сега определено съм се позаребил. Да. Мисъл, ти в началото и брада нямаше. И така е, някои неща с времето се променят. Не, огледай се тук. Като се огледаш в тази зала и веднага ти хващат очите точно някакви шарелини и светлинки, което са именно кутиите, които са с RGB. Докато иначе, в смисъл, тия Void кутиите, аз вчера си разглеждах кутията, то ти грабва окото, в смисъл кеф ти е. Готина е. Готина. Кеф цена няма. Кеф цена няма. Добре, Тарош, че ти? Янко за RGB-то толкова. Едно изречение от него. В смисъл, няма Аз съм на същото мнение. Друг е въпросът вече, когато някой иска хем да има голям перформанс, хем да има много лампички. Аз им казвам, че и някак да стане, защото и лампичките струват пари. Така че, особено при бюджетните конфигурации, първият ми въпрос е: искаш ли да свети? Ако искаш да свети... Искаш ли да свети? Само копчето на Power, ако може да свети, защото и без него не става иначе. Защото наистина има много хора, които аз гоня FPS, не ме интересува вида, защото кутията ми ще стои под бюрото, аз даже няма да я виждам. Гримъра казва, RGB е да впечатли гаджетата, като дойдат на гости. И те компютър ли ще гледа, брат? Човек, баваш се. Човек, често ти казвам, преди 2 години парти в нас една манячка му се ден, няма значение как дойдохме в нас, не помня. 4 приятелки в къщи. Разбираш ли? Чак се, нали беше една? 4 стана. Не. Аз съм женен, аз само поливам, разбираш ли? Да, добре. Да. И всичките залепени пред компютъра, то с 3 умрели вентилатор. То свети! То свети! Ма как свети? Човек! Знаеш кой има вътре? Котото работи по проект за RGB гаши, според мен ще бъдат много успешни. Значи, братле, ще ги патентоваме. Вадим отпада, нямаме талент. Между другото, имаше едно момче с такава светчета маска, беше много атрактивно. Това беше самурай от Cyberpunk. Да, от Cyberpunk. Добре. Така. Между другото, ако някой иска да зададе някой въпрос, тук е микрофона, да не се притеснява. Който зададе въпрос, ще му дадем награда. Какво да ти? Няма лошо, бе. Ние живеем в един... Ние си говорим за хората, които са консуматори. Всеки няма лошо. Така. Преди Янко, кажи само, имаш нещо. Какво да ти кажа за RGB-то, като дъщеря ми от вчера ми говори, че си събира пари за компютър и той първо трябва да свети. Само да не си го поръча от друго място. И да розов с бяло. Да, и да свети. Добре. Само преди да почнем с въпросите, Борко Христов задава един хубав въпрос, Ванка, че в тези микрофона. Ако човек има 240 Hz монитор, който е Full HD и реално иска да си вземе 3080, има ли смисъл от това да пусне дадена игра на по-висока резолюция, за да има по-добър перформанс? Много интересен въпрос. Значи, ако човек има 240 Hz монитор... Не, аз го разбрах въпроса. Няма проблем. Обаче това, че картата не скейлва до B, не означава, че ти като дигнеш резолюцията имаш повече FPS. Означава, че процента, който качваш, със сваляне на резолюцията, не е същия, като при предишната генерация. Това се опитахме да кажем. Но аз лично съм ползвал, мисля, че се казваш Nvidia Super Scaling, ли се казваш технологията, ако не се лъжа? Virtual Resolution. Супер нещо си там, те супер слага. Става, за тестове става. Визуално няма много голяма разлика. Картината изглежда по-шарп и нямаш нужда от анти-алайзинг. За сметка на това пък видеокартата си пържи повече. Добре. Дай машинка. Как се казваш? Ибрям. От? Варна. Кой квартал? Владиславо. Как е в Владиславо? Воля най-бедният квартал във Варна. Добре. Аз мисля пък, че е Чайка. Има ли тук някой Чайка? Майя. Добре. Имам 2 въпроса. Първо ми е дали заслужава да купим Threadripper 1900X, ако знаем, че дъното му не струваше толкова много пари. Какво дали си да купим Threadripper 1900X, ако дъното му не струваше 1000 лева. Дали си заслужава да купиш Threadripper 1900X, ако дъното не е 1000 лева? То вече няма данък, които са TR4, без X, TR4, които са... Аз всъщност не знам дали се продават още нови такива дана. Да, не, той пита по принцип, нали, то може да има... Чакай, няма значение, то се води...
Реално, Значи в това този говорим тип за дъна, технология, която Иван къде ще прекъсвам на Threadripper 3 години. 3 години и половина, 4. Да, нещо такова, да. в случая на Threadripper, даната ти идват с определени фичърси. В случая, мисля, че всички имат 8 слота за RAM памет, PCI Express линиите също са еднакви, дали ще има вътрешно Type-C, колко USB порта ще има, Wi-Fi ли ще има, зависи на теб какво ти трябва. Аз лично дъно за 1000 лева, мисля, че се сещам само за тия RX4 Asus Zephyrus Alpha, ако не се лъжа. Или Zenith, извинявам се. Да, ама за какво ще ти е този Threadripper? В смисъл, за гейминг? Да. Не говоря информативно. Да, информативно. Не, това Няма никакво значение, значи, но не ти го препоръчвам. Threadripperите като цяло се водят Professional серията. Значи ти за този Threadripper, за да го вземеш, трябва да имаш точна идея какво ще правиш. Примерно Жоро, MC Killer, който е направил отзад това решение, което го виждате с проекцията, което се върти, нали, с плексиглас и така нататък. Той казва, Ванка, мене ми трябва машина за тия пари с такава професионална видеокарта, с такъв процесор, защото този софтуер и този софтуер за тия минути трябва да направят еди-кое си нещо. И точно това е, нали, професионалната полза за нещата. Да, мога от време на време вика да поръцъкам някой гръчка на него, но то ще е, нали, фри тайм. Тоест, гейминга е тук просто за... Нали, така че от тази гледна точка Threadripper не, а дъно за 1000 лева е като това, което си го говорихме, трябва да му ползваш много неща, нали, да ти е ясно какво е вътре. Добре, дай другия въпрос. Втория ми въпрос е дали Noctua може да би водно охлаждане? Noctua дали може да би водно охлаждане? Да. Много от водните мога да би. Noctua и тук по-скоро и за модели, в смисъл 12, 14, 15 сега... Значи в ценовия клас, който е Noctua-та, смея да кажа, че водно охлаждане трудно ще го пребори за тези пари. Ще го преборят водните охлаждания, които струват 2 пъти повече. Тоест има ли смисъл? Тоест ти кажеш, че до бюджет, да го кажем, ако U15S Chroma Max, което, нали, като най-масовия клас е 189-199 лева, т.е. ти до 200 лева препоръчваш въздушно охлаждане? Да, не, да. Коце? Да, абсолютно съм съгласен. Да. Тоест ти по 200 лева водно не. Да, в смисъл, аз много години си ползвах, конкретно на Noctua имах даже няколко охладителя, супер доволен съм от тях. И наистина в този ценови клас ти да мога да вземеш адекватно водно, така. А пък въздушното, което мога да вземеш е много хубаво. Така че да, определено Noctua-та си и марката е супер, да. Добре. Твоето мнение? В момента пазара на водните последните няколко години много дръпна напред, появи се адски много конкуренция и хората... Аз също мисля като те. Компаниите започнаха да свалят цените на водните си. Има наистина доста адекватни водни на много по-ниски цени вече. Друг е въпросът какво очаквате от охладителя, занимава ли ви се с поддръжка, защото повечето водни, които в момента са по-евтините, те използват старите дизайни на водните, където помпата е над охлаждащия блок, където ако процесора ви развива по-големи температури, помпата изгаря. Затова повечето компании в момента почнаха да преместват помпите си я на самия радиатор, я между самите тръби. Да, има доста различни дизайни вече от към водни и самите водни еволюираха доста в последните години общо взето. Така че относително е точно сега. Преди време, да, мога да кажа, че въздушни от класа на Noctua на същата цена няма алтернатива. Вече мога да кажа, че има такива водни, но там зависи колко ти се играе и после да го поддържаш това водно, защото то прашлясва много по-бързо. Да. А Даша, си какво мислиш? Чайте сега, човек. Водното винаги е било за газариите, аз това винаги съм го казал. Водното е газария, човек. Или ако нямаш място. Примерно в Element Dynamic няма как да пъкнеш USB 15. Скобичка, говорим за готовите all-in-one водни. Да. Точно all-in-one. Добре. Другото ти е Max Level Performance. Но... Добре. В случая това, което казва Тариус, факт, водните прашлясват повече, но това за изгарянето на помпите, човек, аз съм имал
над 10 водни охладителя, всичките работят до ден днешен, като някой са на повече от 10 години човек. При мен водно не е изгаряло. Разтраквало се. При тебе други работи е сгарали, това е друга тема. Аз какво обичам си паля в гаража, моля се, нема се. Но водното го взимаш, когато не ти достига, примерно, височина в кутията. Много често се случва, защото охладители от сорта на Асасина, новото на Corsair, UHD 15-ките на Noctua, който е топ охладител, те са супер високи, супер големи. Между другото, Arctic идва тази седмица, Freezer 50, много, поне до момента това, което излезе като ревюта, ще дойде в България да го видим. Freezer 50 на Arctic се очаква да е новия най-добър охладител с 2 градуса бие, което е абсурдно, нали? Маркетинг, но с 2 градуса бие U15. Тоест, нали, тук имаме Intel, аз съм най-добрия, да, 2 градуса съм най-добрия. Да, нещо подобно. Добре, мерси, Йоги. Дими, дай му една награда на Оги. Благодаря. Някой има ли въпрос? Да, дай. Ще ми това. Сега, преди това обаче, преди да зададем, аз искам един прагматичен въпрос, защото хората обичат прагматични въпроси. Янко, имаш 1500 лева. Идвам при тебе и имам 1500 лева. Ще играя e-sports. Игри, e-sports. Адаш, имам 1500 лева, ще играя AAA игри. Ще има ли разлика? Ти дай мнение и Адаш ще даде мнение. 1500 лева, може и две да ги направим, нека да се хлеса плюс-минус. Да почнем с уточняващите въпроси. Монитора влиза ли в тих? Не, само компютър. Да. Не е all-in-one, само компютър. Да, в смисъл, e-sports 1500 лева, какво ще предложиш? Говорим процесор, айде да направим процесор, видеокарта, рамта ясно, че ще е 16, няма да го коментираме. Интересният въпрос е NVMe, SSD или Hard, примерно, или някакъв микс. За 1500 лева според тебе. Твое мнение, какво би... Сега плюс-минус няма да... Просто като мнение искам да дадеш. Трябва да се видят моментни цени, за да ти кажа. Но говорим и e-sports, значи e-sports игри. Когато става въпрос за e-спорт, в момента Intel са толкова натиснати, че цените в ниския и средния клас на процесорите са им толкова атрактивни, а пък те бенефитват малко повече FPS-и, така че за e-спорт аз определено бих препоръчал Intel в момента. Точен модел или не бих? Точен модел, дори от 9-та генерация, 9600, 10-та генерация, 10400. А като видеокарта? Като видеокарта Target 1080p. Значи 1660 Super, 5600 XT. Но не 2060. Добре. Няма смисъл. А SSD, NVMe SSD, SSD плюс Hard. Аз не съм привърженик на NVMe-тата, много пъти съм го казал. Първо, не ме кефи позицията, която се намират NVMe-тата, най-топото място на дъното. Или под видеокартата, или над видеокарта, под процесора. Там е топ. NVMe-то загрява и започва да тротва скорости. Няма смисъл. Малко по-скъпо е, бенефит от скоростите е никакъв, така че аз бих заложил на SSD и хард диск. 500 GB SSD, 2 терабайта хард диск, за да си пълниш филми, музика, снимки и така нататък. Каквото искаш. Добре. А Даше ти, аз според мен ти мислиш по много по-различен начин. Или поне аз така... За хард диска съм съгласен. Понеже играем тук AAA заглавия, както знаем, RDT 200 гигабайта, нищо не са. RDT GTA, ти си ти кажи, че 500. Стига да не играеш Call of Duty, там си купуваш направо едно SSD, да мога да събереш. Да. В момента от това, което си говорихме преди малко с колегите, ако имаме 1600 AF, който за мен е един брутален процесор в нисък клас, той си пада към среден, но цената му е като за нисък клас. Да. Никакъв проблем да се сложи малко по-силна видеокарта, примерно 2060, нали? Не мога да кажа, цена 800 лева. 2060? Да. Супер. Не, по-ниско е вече. KO-то е по-ниско вече. 600 и малко. Примерно 2060 супер или 5600 XT. Мисля, че можем да влезем в 5700 тук, ако не се лъжа. Трябва да погледна цените. Последно гледах XT, че бяха 57, аз ги знам на 57, но XT отива на този бюджет, ама е с малко. XT отива с малко, да. Да, с малко отива, да. Но ако сме склонни да дадем някой лев отгоре, 5700 XT според мен ще е доста добра инвестиция, тъй като е готова за 2К.
Да, добре, добре. Някой иска нещо да допълни като мнение или да дадем думата? Да, машинка, здрасти. Откъде си? От Варна. Кой квартал? Победа. Кой? Победа. Добре. Победители имаме на заре. Да, добре, добре. Въпросът ми е с процесорите. Тук сме в България, не гледаме 4K, не гледаме 2K. Да. Според вас, Intel умели ли са или това е възраждането на Intel? Защото Intel в момента чакаме 10-100F, 10-400F е на доста прилична сума и да видим какво ще изкарат много януари месец. Тоест, питаш дали за Full HD, Intel или AMD така, в моментното състояние? Да, дали Intel ще имат възкръстване, понеже AMD правят дупка в момента към бюджетните взаимодействия. На Full HD говориш ниво? Да. Добре, добре. Ице, ти да дадеш мнение? Full HD Gaming говорим. Това вече много зависи от цената на самите процесори. В момента в бюджетния гейминг 10100F, 10400F, това са уникални процесори. 3600 също не е за пренабрегване, макар че той е малко по-скъп. Въпросът идва според мен, когато AMD пуснат 5000-та серия в бюджетния клас. Защото там IPC-то им е на много високо ниво и реално в Single Core перформанса са много по-добри от сегашните процесори. Тоест Q1 2021 реално. Да. Погледното в момента. Как ще отговорят Intel на тия процесорите, първо ни предстои да разберем, но във времето, в което Intel няма да имат отговор, AMD ще са по-добри. Добре. Тоест в момента по-скоро Intel, но с идеята, че AMD те първо ще навлязат там с Zen 3. Да. Добре. Коце, Адаша, котска ти мнение? Аз също имам мнение, ама кажи и ти да... 10400F е супер процесор, Да. за тия пари слагаш една видеокарта вече, зависи, нали, ако искаш да е AAA, може би ще трябва малко по-скъпа видеокарта да си вземеш. Ако ще цъкаш e-sports игри, може да си вземеш примерно нещо по-голям хард диск, примерно, или нещо друго и да не даваш толкова пари за видеокарта. Вече, но според мен Intel, да. Intel, това, което каза Тариус, абсолютно съм съгласен с неговото мнение. Добре, някой да... И аз искам... Ванка Значи, нещо да... в момента Intel са малко в нокаут, но не са умрели. Значи, самия факт, че 10-то поколение показва доста скок в перформанса, но този скок не е достатъчен, за да се пребори с актуалните AMD решения, е факт. А сега се появяват нови AMD решения, които допълнително ще втежнат ситуацията за Intel, но пък Intel контролират с наличности в ниския ценови клас. Класа, в който в момента AMD ги няма. Процесори под 350-400 лева на AMD много трудно се намират, докато там вече има Intel, които са не лоши решения, когато говорим за чист гейминг. Когато говорим за мултитаскинг, там Intel в момента, за съжаление, отстъпват. Добре, добре. Сега, аз искам само нещо да допълня. Дими, да дадем една наградка на машинката. Сега, наскоро имам един мойчек Владко, с който обзето ни помага за JBL. Той е фен на CS. Той каза, аз на моя компютър имам инсталиран ни две икони, на CS и на Faceit. Това е. Аз играя само CS. И искам да взема машина, която да мога да играя на Max. Съответно, той играе на Low CS, нали, типичния eSport FPS на Max. И заради него си направих едно проучване, тъй като не се бях така влизал навътре. Най-добрият процесор за CS, за типичен eSport, който ти вади най-много FPS, е 3300X. Истината е, че за eSport заглавията, дори и за визирам Лига, визирам Dota, визирам Valorant, визирам CS 4, визирам Heroes of the Storm, което не е, нали, но все пак масова игра, 4-ядрените процесори реално са уникално решение и са в комбинация с една видеокарта от порядъка на 5600 XT или 2060, нали, дори не и супер, 2060, която се води за 1080p Ultimate Gaming, реално е решението. Ако обаче, нали, говорим за eSport, ако обаче отидем на AAA заглавия, т.е. синглплеер, искаш да са... Махаме World of Warcraft, това върви на всичко, нали? Феновете на Shadowlands, играйте го и заради мене,
като се страта на декември, но ако нали, махаме World of Warcraft, нали, Тауренчето там си обикаля Стандърбов, при AAA ти имаш много елементи, които трябва едновременно да бъдат сметнати. Нали, примерно да си играеш Shadow of the Tomb Raider, ще играеш ли дори Metro Exodus, ще играеш ли някой друг заглавие. И там вече при Full HD процесорът става много по-важен и заради това реално там отиваме на 6-ядрени процесори, мултинишкови и така. Просто го казвам това, така го вмятам. Затова и спорта, имайте преди, че наистина за един e-спорт, тъй като игрите, които са реално масови e-спорт, са писани много отдавна, нали? Колкото да се ги... Да, както са и Battle Royale, там наистина аз ви препоръчвам спокойно, вземайте си един процесор 3100, 300, 9400, айде той е нали, 6 ядрено, все пак нали, сингъл. Те не са стандартни процесори, те са малко така, едни бройки, които са... Да. И наличностите там са... Да, не, аз говоря по принцип. Добре, някой друг иска нещо да пита. Това момче с бяла тениска беше първи, да? То не е извиняй буза. Откъде си? От Варна. Квартал? Излизам в Цветния, но живея на Кино Тракия. Добре, в център да го кажем, така? Да, и въпросът е бърз. Махни маската да може хубаво да извинявай да те чуем. Въпросът е бърз. Ако не е тайна, пък може да ми кажете защо е това вероятно. Не се притеснявай, човек. Значи един човек пред тебе говори и го изядох. Не се притеснявай. Мачкай! Да. Защо е това недоразумение между Ghibli и Razer, ако не е тайна? Защото за мен лично, в смисъл, неприязъма към марката в Ghibli идва от мен. Защото Razer е ужасна overkill, overpriced марка с много слаб сервиз в България и политиката на Razer за България е тук да идват най-шитивите продукти, които вече в целия свят са спрени, но те идват при нас. Което е заради великата компания, която ги дистрибутира за България, но това е друга тема. И защото по принцип е вече лав. Да знаеш, къде стане лав и така. Иначе да е жив и здрав CEO-то на Minling Yang, както се казва. Пример, маска на Razer за $70. Нали, това е просто прагматик, да. Това е. Но може да имаш една награда за така. Добре, разбрах. Окей. Има доста въпроси. Така. Въпрос. За World of Warcraft, който тук е играл WoW, така. За World of Warcraft има ли смисъл да се апдейтва карта, процесор? Тук пише мнение, така, от чата да хванем някой. Има нали, в момента информация, че Shadowlands ще поддържа Ray Tracing вече. Има ли смисъл от Ray Tracing в Thunderbolts? Аз бил го пробвал. Добре. Консуматор. Да. Добре. Но, честно казано, WoW зависи на какви настройки се играе. Тя както е една игра, която може да се подкара на компютър тип картоф, е и игра, която може да се опъни на компютър за 4000. Да, реално си е... Тя е малко игра, която е... Тя е извън контекста на всичко. Хем е стара, обаче хем може и да ти напъни доста сериозно машината. Защото преди години, когато играехме игри, нали, не се интересувахме толкова от FPS, повече колко да ти тръгне играта, реално игрите имаха 2-3 настройки. Low, High, Medium. Сега имаш Reflections, Shadows, Anti-Aliasing. Да, са развили, да. В момента имаш 5 милиона настройки, които ти можеш да бутнеш, които в един вид отварят видеокартата, в друг вид улесняват и World of Warcraft е една от тия стари игри, която, както казах, хем може да играеш на картоф, хем може да играеш и на компютър, дето е доста мощен и пак да се опъни. Добре. Имаме ли човек за въпрос? Това момче с черното беше първо. Да. Направо се наредете, ако искате. Да, така, супер сте. Здрасти. Здравейте. Кой квартал? Възраждане. Варна, нали? Не. Вика да не. Добре. Кажи, Машинка. Въпросът ми е, защо картите на Nvidia, квадратата, и до ден днешен, въпреки че са толкова стари, още са на високи цени? Защо картите Quadros още са на висока цена? Да. Да, въпросът е
За кои квадрота говорим? От квадро до квадро разлика земя не бе. Говориш за примерно за... Значи първо как реши, че квадрото са стари? За квадро 400. Излизат постоянно нови квадрокарти. Това е професионална кадра. Да. Професионален клас карта, затова е висока, защото там има други приоритети при тази видеокарта. Обикновено моделите не са чак с толкова много памет, но има и с много повече от геймърските карти. И поне това, което аз знам, има една гаранция за 0 дроп пиксели, които са важни за хората, които правят съдържание. Тия, които правят холивудските продукции, там се използват. Затова са и про карти. Добре. Значи тук отново, квадро картата ти е професионална видеокарта. Ти я купуваш с някаква цел. Въпросът е, че софтуера, който ползваш, тая карта, която вече примерно на 2-3 години, той софтуера, той не се е променил. И картата реално си държи цена, защото технологията не се е променила. Нали, не е като при видеокарта, където имаш обновено, нали, що си, така че пак затова и се държи цена, защото пак казвам, това е професионална видеокарта. Нали, първо имаш приложението и ти я вземаш заради това нещо и знаеш, нали, че ти покрие изискванията. А да, ще искаш нещо да кажеш. Значи, тук веднага мога да дам пример с една програма, която е добре позната и на вас в Gplay. Vmix. Да. Понеже имам познат, който наскоро почна да се занимава с нея, той си беше предварително закупил няколко X99 платформи. Да. Понеже Vmix, нали, ползва енкодер малко повече, VRAM ползва, зависи от това какво правиш с нея. Оказа се, че специално тази програма с тази платформа X99 не се държи добре, крашва, прави черни екрани и така нататък. Да. Така че този тип професионални програми ти не можеш да ги буташ с всичко. Човека, който си прави програмата, ти казва, ако искаш да ползваш нашия продукт, ти трябва това и това, ако не, гледай си работата. И понеже тези хора, които правят тия програми, знаят, че тяхната програма е предпочитана, те могат да си го позволят. Като Apple, бе, брат. Кофти работа. Много хубав пример. И за финал, тъй като FIFA-джиите са готови, загряват, да правя там крачета. Една тема, която всеки ще искам да даде мнение, темата за DDR5, която все повече хора ме питат за нея. Аз ще ви дам моето мнение. DDR5 няма смисъл да се коментира преди 2022 година за мене. Каквото и да излезе до година по някое време, това е пак мое мнение, няма да има смисъл. Просто ще трябва да излезе още хардвер около него, екосистема и така нататък. Но вашето мнение, тъй като има хора, които казват, аз ще я прескоча сега, или аз няма да взема сега Zen 3, нали, ще прескоча и 10-11 серия, ще чакам DDR5, тогава ще си обновя всичко. Нали, твоето мнение по темата? DDR5 е като PCI Express Gen 4 SSD-тата. Ти ще го имаш, обаче няма да видиш никакъв смисъл от него. Поне докато хардуера не навакса достатъчно или по-скоро софтуера да навакса към това нещо. Защото ние в момента имаме RAM памети, които достигат 4400 МГц, дори и нагоре. Кой процесор може да го ползва и нещо? Никой. Няма разлика. Няма реално, точно така. Добре. Просто безсмислено. А освен за дърпала там и останалите си поставят рекорди. И ти искаш да кажеш да си изчака смисъл. Поне още 3 години ще минат, докато това нещо започне да стане. 2023 дори. Коце ти като един хай-енд маняк, ще отидеш на DDR5. Веднага. Напълно съм съгласен с вас двамата. В смисъл, първо трябва да излезне всичко, да видим кое как работи. То може в началото даже да има някакви проблеми, някакви несъвместимости. Те първо трябва да поработят нещата и да се види точно, както каза, цялата екосистема, която ще обгражда този DDR5, за да може всичко да е окей. И след това. А относно въпроса с изчакването, в сегашния момент, в който вече хардуера излиза супер бързо, даже виж, те го обявяват хардуера, всичко ще излезе, но ние не можем да си го купим. Всичко се случва толкова бързо. Че ни върнаха в едно друго време. Ти винаги мога да чакаш. Ти ако чакаш, ти мога да чакаш още 15 години. Да. Не за друго, защото като излезне DDR5, вече ще има нещо друго от следващото и ти ще кажеш, дали па да не изчакам да взема другото. То като дойде другото ще има, чакай, то ще излезне още по-друго. Аз затова и много често обичам да казвам,
Имаме загубен телефон. Да. Какъв е, значи, iPhone с синьо кълъвче. На кой е? Ей, господине. Никой ли не му липсва един iPhone? Айде, бе. Всеки да си бръкне в джоба. Огледайте се. Да. На CS зоната е забравен. iPhone-а. Добре, тук при нас е iPhone-а. Който иска, добре. Който дойде, предполагам, че ще трябва да го отключи, за да ни докаже, че е негов. Да, мисълта ми е, нека да излезне, да видим какво става и ще прецениме дали към настоящия момент, ето отново ще се съберем, ще поговорим, дали си заслужава да вземеш веднага или си заслужава да изчакаш. Добре, Янко? Понеже съм видял малко повече поколения памет, така да се сменят, винаги хората очакват, помниш ли Ездерам? Че следващото поколение памет ще е някаква панацея, едва ли не ще дигне перформанса под вен. Не. Това, че ще дойде DDR5, няма да отключи Светия Граал, няма да направи нищо, кой знае какво. Просто, както казаха и другите, трябва и останалия хардуер да навакса. Другото, което е в момента, в който излезе DDR5, подгответе се за цена, да речем 16 гигабайта от порядка на 250-300 лева. Защото когато се появи едно ново поколение памет, цената му е много готина. Да. Трябва да стане милионерска. Масова. Да, милионерска. Трябва да стане масово, за да му падне цената и да стане интересна за масовия потребител. Така че в началото цената на DDR5 ще е тежка. Тоест ти също казваш да бонус от нея няма да има кой знае какъв, просто ще е нормалният преход към следващото поколение архитектури, дана, процесори и така нататък. Един път, който така или иначе ще се мине, искаме или не искаме, просто не виждам смисъл от някакъв оверхайп и тръпнене по очакването на DDR5. Добре, а даш ти да... Аз съм... Ко стане човек? Дали ще е супер велика... От вчера така си ма тръгнал на код стане. Човек, значи хората, които се хайпват за DDR5, аргументът е следния. Виж колко ще е бърза, братле! Гледай какво става! 10 000 МГц. Примерно. Пич, какво ти става? За какво са тия гигахерци изобщо? На какво ще ги сложиш? Ти първо не знаеш платформата, която ще поддържа тази, какво ще ти предложи като условия. Не знаеш процесорите какви ще бъдат, не знаеш на кой съм най-малкото, което е. Тая памет, окей, обаче тя реално ще е малко по-бърза от хай-енд паметите DDR4 в началото, нали така? Както е при всяко поколение. Тоест ние няма да видим абсолютно никакъв бенефит и просто ще набием пари в някаква нова платформа, която най-вероятно ще има сумати бъгове като всеки път. На практика в момента е стреляне в тъмното, така за ентусиазъм. Фърляме някакви пари там, да има. Защото да мога да кажем, че сме си купили бенефит. Добре. И защото Зинк ни оставя на мишка, нали, по темата. И ти нещо искаш да кажеш? Да, аз като се замисля, когато... телефона. Значи телефона е тук, iPhone. Да. Мама е звъняла преди 4 минути. Телефон. Добре, ще го оставим на... То дали... Не мога. Добре, ще се оправим. Ако не, ще е на техническа маса. Ице, извинявай. Аз минах на DDR4, може би 4 години след като излезе. И през цялото това време се стоях на DDR3 и все още имам така една машина вкъщи, която е с DDR3 и на нея вървят всички игри в момента. Добре. На колко мегахерца излезе DDR4? На колко мегахерца вече ръмтат? Кой? Ето го, човека за мишката. Ето, вижте колко бързо раздава. Айде, честито. Вижте, който... Браво. Добре, дайте ни аплодисменти за поредния Hardware Talks. Благодаря на Янко, благодаря на Ицо, благодаря на Котица, благодаря и на Ванката.